Аз от 20, последните 20 години се вълнувам изключително силно от замърсяването на нашата планета, това, че ние нарастваме, вече сме 8 милиарда, на всеки 22-3 години се удвояваме и няма как, както в момента се хранят хората обилно с месо и животинска храна, няма как да продължи след 23, след 50 години. То е абсолютно невъзможно, когато станем 40-50 милиарда, абсолютно е невъзможно по този начин да се изхранваме, защото в момента повече от 60% от селскостопанските площи са за изхранване на животните. Ние в момента храним животните, след това да се храним с тях. И по този начин се изпомпват страшно много природни ресурси. И аз заради това от януари 2012 минах на веген режим на хранене, само на растителна храна, за да проверя дали е възможно първо за мене. Защото по този начин след време, така или иначе, повечето хора ще трябва да намалят много сериозно животинската си консумация на животинска храна, защото няма, както ви казах, да има възможност. И аз започнах като експеримент, първо няколко месеца и вече 7 години и половина. Имал съм естествено трудности, особено по време на експедиции, няма храна, няма с какво да се храниш, защото така повечето хора вярват, че енергията, силата идва от месото и от животинската храна. И на експедиции фирмите предимно това носят. Месо и яйца. Най-много това се консумира. Аз обаче така съм с по-различно меню. И въпреки, че повечето фирми винаги обещават, че ще има много плодове, много зеленчуци, нахут, боб, плеща, нещата, които аз консумирам, ядки, в повечето случаи не ги доставят. И в случая и така беше, имаше, нали, проблеми с храната, но за мен е важно с този режим на хранене да изкачвам върховете, не само когато съм в България, но и по време на експедициите. Защото повече хора да се замислят, не е важно никой да става нито веган, нито вегетарианец, просто да намали консумацията, да не е предимно животинска храната, защото по този начин по-малко се замърсява околната среда. А аз лично съм се убедил, че хората са по-здрави, когато ядат по-малко животинска храна. Тоест, ти не катериш върхове самоцелно, ти О, катериш не. за да отправиш едно послание всъщност. Еми да, аз на първо място за мене се, аз така почнах, първият ми проект беше изкачване на 7-те континентални първенци, втория проект е 14-те 8-хилядника. Аз на първо място естествено го правя аз да проверя за себе си дали е възможно, защото аз смятам, че в това има много смисъл и то е бъдещето на нашата планета, хората да консумират все по-малко и по-малко животинска храна. За тая година планът е изпълнен. Аз януари месец реших да изкача Канчендзьонга и двата Гяша Рума. И съм изключително щастлив, че успях. Идвам си 2 седмици по-рано и има време да почина и да се подготвя и за есенния сезон. А сега се надявам да имам възможност да замина за Непал, където ми е останал само връх Даулагири. Ти имаш много последователи в социалните мрежи, много планинари, които обичат планината, четат твоите книги, слушат с удоволствие твоите разкази. Много от тях също мечтаят да стигнат до 8000. Много и от тях ще тръгнат на такава експедиция. Какъв е съветът, който даваш към тях? Ха, много хубав въпрос. Най-важното е да се слушват във вътрешния си глас, в себе си, да се развият добре интуицията, защото голям връх не се качва само с физическа подготовка, е ясно. Трябва да тренираш тук, да си физически подготвен, но това е 10-15%. Много по-важно е да взимаш правилни решения, като си в планината горе, особено като тръгнеш към върха, да можеш да взимаш правилни решения. Естественото и се постига с опит. Колкото повече опит имаш, практика, стаж във високата планина, можеш да вземеш по-правилно решение. Но което аз съм разбрал е да се слушаш във вътрешния си глас, защото мозъка мисли по един начин, но нашата вътрешна интуиция, тя никога не лъже интуицията. Най-важно е да вярват в себе си, да вярват в успеха. То е за мен едно от най-най-важните неща. Може би над 75% от успеха да се качиш на един връх, независимо дали 5, 6, 7, 8 хиляди метра, е ти да вярваш в твоите собствени сили, в твоите възможности.
на какво си способен. Естествено, преди това трябва да се тренира, трябва да си познаваш тялото, психиката трябва да си познаваш, защото всичко е психика. Високата планина, всичко е психика. Трябва да имаш силна психика, за да се качиш и да вярваш в успеха. Силна вяра. Позитивно. Човек трябва да бъде позитивно настроен. Да мисли позитивно. Не мислиш ли позитивно и ако не вярваш, че ще се качиш, нямаш шанс да се качиш. На нито един връх. Това е. Трябва да мислим позитивно, да сме позитивни, да вярваме в доброто, че нещата ще се променят и най-важно действие. Трябва и да действаме. Трябва да действаме в тая посока. Всеки да допринесе, да даде нещо от себе си.